Сега поглеждаме към Великобритания. Кралица Елизабет II е най-прочутият монарх на планетата. Това е безспорно. Управлението ще премине в неделя вече. Един исторически праг от 70 години на трон. Как ще бъде отбелязан този исторически юбилей? Ще разберем от кореспондента ни в Лондон, Васил Христов, който включваме сега. Васко, здравей! Здравейте! На 6 февруари 1952 година умира крал Джордж VI и принцеса Елизабет, неговата дъщеря, която е на сафари в Кения, става кралица. 70 години по-късно, в неделя, кралицата ще посрещне годишнината от началото на своето властване в имението си Сандриган. Всенародните тържества са планирани обаче за началото на месец юни, когато е планиран и 4-дневен празничен уикенд, в който се очаква да се включат над 10 милиона поданици на кралицата, които да празнуват факта, че тя е най-дълго управлявалия монарх в британската история. Бъкингамският дворец публикува в началото на годината програмата на празничните мероприятия, посветени на кръглата годишнина, на която до сега нито един британски монарх не е отбелязвал. В центъра на Лондон ще има парад, в който ще участват 1400 военнослужащи от различни подразделения на кралските въоръжени сили, 200 коня и 400 музиканти. Те ще преминат по традиционния маршрут от Бъкингамския дворец до площада на конната гвардия в пищен парад, придружени от членовете на кралското семейство на коне или в карети. Тържествата ще включват и празничен обяд в Уиндзор, където е извън градската резиденция на Елизабет II. На масите с дължина от половин километър ще бъдат настанени повече от 1600 души. Но и в цялата страна ще се проведе големият юбилейен обяд, на който стотици хиляди жители на кралството ще отбележат платинен юбилей на нейно величество. За 3 юни е планирана специална празнична литургия в катедралата Свети Павел, а на следващия ден в Бъкингамския дворец ще се състои концерт, в който ще участват звезди на шоу-бизнеса от целия свят. И накрая един любопитен факт, за да разберете значимостта на това събитие. Преди Елизабет II само двама монарси в човешката история, известната човешка история, са надхвърлили прага от 70 години на трона. Френският крал Луи XIV, който властвал 72 години и 110 дни от 1643 до 1715 година. И кралят на Тайланд Пумипон Адулядет, 70 години и 126 дни е управлявал той от 1946 до 2016 година. Колеги! Васко, благодарим ти. Толкова дълго стои на трона кралица Елизабет, че е сменила в историята 14 премиери. Започва с Уинстън Чърчил и достига до рошевият Борис Джонсън, който е поставен на огромно напрежение сега заради своите партита. Така, предстои да видим каква ще бъде и неговата съдба.